Искам да започна с това, което е най-естественото след едни избори, да благодарим на хората, че излязоха, подкрепиха нас, кандидатите ни, подкрепиха себе си в изборния процес в Пловдив. На масата стоят тези хора, които застанаха с лицата си пред вас, казаха каквото имаха да казват, показаха себе си, семействата си, лицата си, сърцата си в тази битка. На всички тези хора, които подкрепиха Илия, Илиян, Иван и Борис, огромно благодаря. Няма да забравим тази подкрепа никога. На тези хора, които гласуваха за мен, огромно благодаря. Няма да забравя. Ние сме отговорни хора. Това, което сме казали, следващите 4 години ще правим и ще работим неотклонно, защото след като излезеш с лицето си, с думите си, можеш да познаеш хората само по делата им. Затова следващите 4 години нашите приоритети, разширяването на общината, електротранспорта, урбанизацията на реката, парковата среда в Пловдив, паркиранията в Пловдив, трафика в града, ще бъдат неотклонно и непрестанно атакувани като теми в Общинския съвет. Тук стоят 20 000 пловдивски избиратели на тази маса от тази страна. Тези 20 000 пловдивски избиратели обаче от наша гледна точка бяха брутално измамени. В Пловдив се състоя организиран политически терористичен акт. Налице е акт на една огромна политическа машинация, наречена фалшификация на екзит пол. Тази фалшификация на екзит пол в Пловдив доведе до намаляване на и без това крайно ниската избирателна активност в града. Тези избори тя е още по-ниска, което въпреки интересната кампания, въпреки темите, които се повдигнаха, въпреки сблъсъците, които имаше, е парадокс. Този парадокс се роди, той беше изработен от група хора, които манипулираха данните от екзит пола. За пореден път Пловдив роди своя гротескен политически модел. За пореден път Пловдив влиза в учебниците по социология с схема за политически манипулации. Ние подготвяме сигнал до Централната избирателна комисия и до специализираната прокуратура с искане за разследване на тема манипулациите на Exit Poll, кой, кога, защо, с каква цел го направи, кой е съдействал за това, кой е знаел за това, кой го е организирал. Тези 20 000 души, които са застанали зад нас, настояват за тези отговори и ние ще ги търсим неотклонно. Мисля, че вече доста хора се запознаха с мен по време на кампанията, с доста хора сме се срещнали. Надявам се, че в неделя битката ще бъде трудна, но тези хора, които към момента ме подкрепиха и още толкова ще застанат зад мен. Благодаря на всички 3449 души, които повярваха в мен и ме подкрепиха на местните избори в Пловдив. 1% не ми достигна, за да стигна на балотаж в район Южен. Според мен хората на тези избори показаха, че искат ново лице и промяна в квартала. На всички тези хора, които ми споделиха проблемите в последния месец и половина, искам да им кажа, че ги помня и че като журналист ще продължа да ги показвам и да търся начини те да бъдат решавани. Благодаря на екипа, на приятелите, за подкрепата, за емоциите, които преживяхме през последния месец. Густо ми е. Приятели, познати и хора, които не ме познават лично, застанаха зад мен и показаха, че това, което правя, е правилно. Малко не ми достигна, но независимо дали е много или малко, но не съм на балотаж. Цял живот съм бил спортист, така че умея и да губя, но най-важното, което извличам от загубата, е поуките, които научих.
лично за мен съм доволен за резултата, защото за един месец един различен човек, който е вън от политиката, показа, че може да стигне и до балотажа. Кампанията ми беше малко по-разчупена от другите. Обърнах внимание не толкова на големите и грандиозни проекти, както обичат всички да се хвърлят, а на нещата, които наистина вълнуват хората. Пак ще наблегна дори на тази пресконференция. Изключително важни са междублоковите пространства и нещата, които вълнуват всеки един блок, всяко едно каре от блокове, защото всички ние живеем там и хората ги вълнуват какво се случва пред домовете им. Много проблеми засегнах конкретни, показах и решенията на тези проблеми, които не са свързани толкова с високо финансиране, а с правилна организация и контрол на нещата. Надявам се, независимо кой е кмета на района, кой ще бъде избран, той да наблегне на проблемите, които извадихме на показ. Защото по време на кампанията не веднъж казах, че независимо кой е кмета, тези проблеми трябва да бъдат решавани. И смятам, че трябва да бъдат решавани практично. Също съм много благодарен за възможността, която ми се предостави да се срещна с хиляди граждани. В рамките на 3 седмици аз успях да съм близо до хората, да срещна над 3500 човека, с които наистина успяхме да постигнем истинска еманация на демократичните процеси в комуникацията между кандидат за кмет и хора, граждани, които са представители на обществото. Аз също съм един от тях и считам, че от тук нататък като човек, граждани с дълг, ще продължа, тъй като съм се набелязал достатъчно много каузи, към които да се стремя, за да мога да постигна видими резултати, които да подпомогнат хората да живеят малко по-стабилно и малко по-добре в този район.